Пестене и безопасно използване на електрическа енергия. За какво служат бушоните? За предотвратяване на опасности като пожар, късо съединение и предотвратяване на електрическите вериги се поставят предпазители бушони, които прекъсват веригата, когато токът е по-голям от определена стойност. 2 ампера, 5 ампера, 25 ампера и така нататък. Най-често при превишаване на допустимия ток в бушона една тънка жичка се стопява. След като се отстрани протичането на силния ток, бушона трябва да се смени. Защо електричният ток е опасен за човека? Защото сухата и чиста кожа е лош проводник на електричния ток, но не е изолатор. Другите тъкани на нашето тяло провеждат ток по-добре. Въздействието му върху човешкото тяло зависи от големината на тока и от органите, през които минава. Най-опасен е токът, който минава през сърцето, чиято дейност се управлява чрез електрични импулси. Преминаването на ток през сърцето може да се окаже смъртоносно. Как да направя дома си енергийно ефективен без да правя инвестиции? Изключвайте зарядните вампири. Превключвайте на режим Sleep или Hibernate, когато не използвате компютъра си. Поставете хладилника по-далеч от готварската печка. Размразявайте месото, като го оставяте в хладилника от вечерта, вместо в микроволновата печка. Заменете старите кружки с нажежаемата жичка с нови енергоспестяващи. Знаете ли, че според изследване на Energy Star, ако всеки американски дом замени с една електрическа кружка с енергоспестяваща, ще се спести енергия за осветяването на повече 2,5 милиона домове за една година и ще се спестят вредни газове в атмосферата, еквивалентни на почти 800 000 автомобила. А знаехте ли, че 70% от човешкото тяло е съставено от вода, което ни прави много добри проводници. 48% от цялата енергия в България се произвежда в тецове? Електричеството пътува със скоростта на светлината, около 186 000 мили в секунда. В една мълния могат да се измерят до 3 милиона волта. Електричеството винаги се опитва да намери най-лесния път към Земята. Съвети: не докосвайте неизолиран или с повредена изолация проводник. Не забравяйте, че нашите сетива не предупреждават дали той е под напрежение или не е. За да пестите електроенергия, топлете вода само в затворени съдове. В противен случай се губи много топлина за изпарение на част от водата. Освен това, в съда наливайте не повече от необходимото ви количество вода. знаете ли, че според изследване на Energy Star, ако всеки американски дом замени една електрическа кружка с енергоспестяваща, ще се спести енергия за осветяването на повече от 2,5 милиона домове за една година и ще се пестят с вредни газове. Газове! Залици! Залици такива! Съвети! Аре бе! Аз съм бил момиче. Аз държа на бой! Само я шамар. Това е част от бой. Аз държа на...